Котко, защо си ви в гимназии гледаш като боса в клас? Всички ученици в трети клас те питат пак и пак, защото котка е готина, върви почина с размах и всички викат силно, що минеш по коридорния прав. Всичко шипи като ток. Цялата гимназия беше в математика под шок. Целия прахваме с математика, ти реши го без страх. Най-якият лист начинати цифри пушат от грях. Този тест ми скара очите, нули падат в прах и получиш шестица, кутешки удар без крах. Но аз викам на класа през смях. Обаче котка си хареса своята банда в този час. Тя се с приятели с Дани и с Алекс тук в клас. Те са и най-добрите, скачат с нея вълня бас. Между час и ето танц, кутешки рап да захлас. Защото котка е